и стигаме до, ако някой ти предложи безплатни пари, веднага трябва да предположите, че това е една измама. Нали така? Трябва да, правите същото и с криптовалутите. Повечето от тези начини да печелите безплатни криптовалути са измами. Или ви дават центове за часове труд. Ето единствените три, които според мен си заслужават времето. R CryptoCurrency Moons. Получавате на всеки 28 дена ако безплатни ви такива валути, мунчета, ако участвате в този крипто редит, съпредит. Това е един начин. Вторият начин е Coinbase Earn. Трябва ви акаунт в Coinbase, трябва да сте верифициран и трябва да живеете в една от държавите, които са достъпни. Където ги има това. Я видим това, България, въжи ли? Та. И там това, което правиш, е следното нещо. Дават информация на тема точно определена криптовалута и след това ви задават лесни въпроси на тема тая криптовалута. Ако познаете правилно, имате право на безкрайно много опити, получавате пари веднага. Нали, част от тази криптовалута. Ако е скъпа, малка частица, ако е ефтина, няколко бройки. Аз лично никога не съм харчил пари върху Coinbase, не е депозирал. Така, както е. Така, CoinMarketCap Earn. Същата програма като Coinbase Earn, само че малко по-зле. Трябва да имате верифициран акаунт в Binance. Някои държави нямат право възможността да участват. Една от тях е щатите. Отново може да отговаряте на няколко лесни въпроса на тема криптовалути и да получавате малка частица от тях. Но имате само един шанс за да отговорите правилно. О май гад! Ако отговорите правилно и ако сте достатъчно бързи, след няколко седмици получавате коините върху вашия Binance акаунт. И така, ето. За хората, които са малолетни или нямат пари да инвестират или не знам с какво, смятам, че тези програми са невероятни възможности човек да се образова на тема криптовалути, всега да знае английски, защото на английски най-вероятно. И в същото време да получи частици от тия валути. А хубавото е, че след което може да се тества, защото аз приемам Nano. Много пъти съм давал за пример. Nano е невероятна криптовалута без никакви такси. Nano. Буквално Lightning Network за биткоин, но върху техен си чейн. И така. Добре, ами това беше днеска. Трябва да ходя, че закъснявам. А не, и 20, има време до и 30. Добре, но тръгвам. Добре. Чао, хора, до утре. Bye!